Добре, започваме с молитва. Небесни Татко, събрани тук заедно в този град, молим Те за тази последна вест, да подготвиш сърцата и умовете ни. Говори ни, Господи. Молим за това в името на Исус. Амин. Тази вечер искам да ви говоря за този град. Заглавието на проповедта е «Една любовна история». Една любовна история. Колко от вас обичат любовни истории? Амин. Амин. Нека започнем с един въпрос. Всъщност, ще се запази този въпрос. Първо ще ви помоля да отворите своите библии на Езекиил 28 глава и ще направим малко пътешествие през Библията. Езекиил 28 и ще открием някои изключителни неща от Божието Слово. Ще започнем с стих 14, където се говори за Луцифер. Ти беше херовим помазан, за да засеняваш, и аз се поставих така, защото беше на Божия свят хълм. Ти ходеше сред огнените камъни. Ти бе съвършен в постъпките си от деня, когато бе създаден, докато се намери беззаконие в тебе. От много голямата ти търговия напълниха всичко сред тебе с насилие. И ти съгреши. Затова ти отхвърлих като скверен от Божия хълм и те изтребих отсред. Откъде? Огнените камъни. Дали сте се чудили по отношение на тези огнени камъни? Защо Библията ни казва, че Луцифер е ходил сред тези огнени камъни? Нека споделя нещо с вас. В Изход 24 глава, ако отгърнете там с мен, стих 17, не дава малко прозрение. Нека започнем от 16 стих. И Господната слава застана на Синайската планина. И облакът я покриваше 6 дена. А на седмия ден Господ извика към Моисея сред облака. И видът на Господната слава по върха на планината се виждаше на израелтяните като огън пояждащ. Възлюбени, фактът, че Луцифер е ходил сред огнените камъни, просто ни показва, че Луцифер е ходил сред Божията слава. Но сега искам да отворите на Песен на песните, където ще обърнем внимание на друг интересен стих. Песен на песните, 8 глава, 6 стих. Библията ни казва: положиме като печат на сърцето си, като печат на мишцата си. Защото любовта е силна като смъртта. Ревността е остра като преизподнята. Чието святкане, кое? Въглените? Какво са въглените? Огнени камъни. Соломон пее за въглените на любовта. Чието святкане е святкане огнено, пламък най-буен. Въглените са огнени камъни, които имат най-буен пламък. Много води не могат угаси любовта. Сред какво е ходил Луцифер според тези стихове? Той е ходил не само сред Божието присъствие, но и сред Божията любов. Луцифер е бил Божия възлюбен. Той е бил потопен в Божията любов. Соломоновата песен ни казва, че огънят е символ на Божията любов. И тогава възниква конфликта. Възлюбени, когато възниква конфликта, Луцифер взима една трета от ангелите на своя страна и Бог взема останалите. Въпрос: защо Бог не осъди Луцифер още там? Нека ви дам отговора. Отворете с мен на Второзаконие. Второзаконие, глава 19. И ще ви покажа принципа, който сам Бог ни е открил. Второзаконие 19:16. Като отворите, кажете амин. Библията казва: ако се подигне неправеден свидетел против човека,
да свидетелства против него за беззаконие, тогава и двамата, между които е спорът, да застанат пред Господа, пред свещениците и съдиите, които съдят в ума време, и съдиите да изпитат подробно, и ето, ако свидетелят е лъжесвидетел и свидетелства лъжливо против брата си, тогава да му сторите ума, което намислил да стори на брата си, така да отмахнеш злото и сред себе си. Защо Бог не осъжда Луцифер? Защото, възлюбени, колко страни е имало в небето? Две. За да започне съдебен процес, е трябвало да има трета страна. Колко от вас разбраха това? Ако някой ме обвинява и аз кажа: добре, сега аз ще те съдя, това ще бъде ли честно? Не, трябва да има трета страна. И това е правилото, което Бог ни дава. Спомнете си, възлюбени, цялото небе е било разделено на колко? На две страни. Сега искам да забележите нещо в книгата на Езекиил, отново 28 глава. Бог казва нещо на Луцифер, което го озадачава. И, възлюбени, сега е момента, в който ми се иска да започнете да се вълнувате. Дори да не знаете причината за това, просто започнете. Става, нали? Езекиил 28:17. Сърцето ти се надигна поради хубостта ти. Ти разврати мъдростта си поради блясъка си. Аз се хвърлих на земята, изложих те пред царете, за да ти гледат. Възлюбени, този стих отбелязва, че Бог е казал на Луцифер: ще те изложа пред някого за съд. Припомнете си случая с жената, доведена пред Исус. Те я хвърлиха на земята, те я изложиха пред Исус с каква цел? Съд. Бог казва на Луцифер: Луцифер, ще те изложа пред царе. И може да се представите как Луцифер се почесва по главата. Пред какви царе ще ме изложиш? Кой ще ме съди? Не знаеш ли, че цялото небе е разделено на две страни? Луцифер ни най-малко не осъзнавал, че Бог имал план да създаде жури. Да. И така Луцифер се почесва. Кои са царете, пред които ще ме изложиш? И, възлюбени, когато отидем на Откровение 20 глава, виждаме, че светиите се провикват към Исус, и в Откровение 1:6, и който е направил нас царе, какво ни е направил? Царе. Сега, възлюбени, има няколко интересни неща в избирането на жури, съдебни заседатели. Първо, бихте ли искали да изберете жури, което не е било наоколо, когато то журито не трябва да има никаква идея за това, какво се е случило. Затова Бог не е търсил жури някъде във Вселената. Той е създал хора, които не са били там, в разгара на кризата. Не е само това, възлюбени ни. Но за да сте жури, трябва да бъдете виден гражданин. Искам да мислите за изследователния съд тази вечер, защото изследователния съд не е нищо повече от избиране на жури. Схванахте ли го? Всичко, което Бог прави, е да се доглежда за някои верни съдебни заседатели. Но трети критерий за това жури е, че трябва да има здрава преценка. Разберете. Разберете, възлюбени. Една от причините да е толкова важно за нас да разберем правилно Божието Слово. Ако ние проповядваме и учим, че, например, при убийството правете или какво си, тогава Бог ще каже: добре, как стигна до това заключение? От тази книга. Аз не познавам този вид съдене или различаване. Възлюбени, разбирате ли защо е толкова важно правилно да разчитаме Библията? В небето няма да има жури, което да не може да постигне консенсус за присъда. И така Бог избира само тези, които се разкриват чрез Христос, като способни за здрава, трезва присъда. Амин. Сега отиваме в книгата Битие. Дяволът осъзнава това и затова идва при Адам и Ева и си казва: добре, тези ще ме съдят. Знаете ли какво ще направя? Ще подкупя журито. Ще се опитам да елиминирам журито. И така той идва и казва: хей, искате ли да идете от това дърво? Бог каза да не идете от него, но хей,
Може да го направите, може да едете. Те отвършат. Не можем, защото непременно ще умрем. Но дяволът казва, не, вие ще бъдете като какво? Богове. Забележете, че еврейската дума за Бог всъщност се превежда като съдии. Вие ще бъдете съдии, познаващи доброто и злото. Бог вече ги беше избрал да бъдат съдии. И така те взимат от дървото и дяволът се обръща и казва, Господи, тези ли са избраните, с които ще ме съдиш? Елиминирах журито и сега не можеш да ме съдиш? Възлюбени, трябва да разберете значимостта на това. Липса на жури равно на жури, което не може да отсъди трезво. Ако дяволът успее да елиминира съдиите, тогава няма да има процес. Не може да има съдени. Част от целите на Евангелието, която аз и вие трябва да разберем, е, че когато излизам навън, ние се опитваме да намерим способни съдии. Хора с добър усет за отсъждане, почетни граждани и за случай, че го нямат, могат да го получат чрез Христовата благодат. Сега искам да забележите нещо друго. Бог ни е създал и за да заеме мястото на Луцифер и на падналите ангели, една трета от тях са били изгонени. Имало е празнина в небето. И Бог създаде човечеството, за да я запълни. Нали се спомните къде обитаваше Луцифер? Сред кое? Огнените камъни. Къде стоят праведните светии според Откровение 15 глава 2 стих? И видях нещо като стъклено море, размесено с огън, и че тия, които бяха победили, стояха при стъкленото море или камък, кристал, размесен с огън. Праведните стоят в Откровение 15:2 точно на същото място, от което е бил изгонен Луцифер. Колко от вас искат да могат да застанат там? И така, Евангелието на Исус Христос, което той започва в книгата Битие, съдържа две идеи. Първо, да възстанови усета за отсъждане на съдиите. Амин. И също да ни подготви да устоим отново на присъствието на... На кого? На Бог. Осъзнавате ли, че когато Адам съгреши и Бог дойде, побягнаха от него? Защо? Не само защото се страхуваха, но защото Бог е огън пояждащ. И при създаването им, Бог можеше да се приближи да каже, «Хей, какво става?» И нищо не се е случвало. Но сега, след като са имали грях в себе си и са загубили онази славна дреха, ако бяха изложени на неприкритата Божия слава, биха били моментално унищожени. И така Евангелието ни разкрива как да се подготвим, така че да можем да устоим върху стъкленото море, размесено с огън. Сега искам да разберете, че именно това е причината в Матей 3:11. Йоан Кръстител да казва, аз ви кръщавам с вода за покаяние, а оня, който иде след мене, е по-силен от мене, комуто не съм достоен да поднеса обущата, той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Нали знаете какво се случва, когато се кръстите във вода? Вие се потапите и излизате мокри. Когато се кръстите с огън, вие се потапите в огън и излизате запалени. Горите! И Евангелието насочено в посока да възстанови този огън в нас. Този огън от любов към Исус Христос. Любовна история. Възлюбени, ето защо Библията, говорейки за Исус, описва Неговата църква като младоженка. Съпрузи, обичайте своите жени, също както Исус обича църквата и даде себе си, за да може да бъде простена и очистена. Евангелието е любовна история,
Амин. Всъщност, възлюбени, Исус нарича Йоан Кръстител приятел на младоженица. Схванахте ли това? Исус нарича Йоан Кръстител приятеля на младоженица. С други думи, приятелят на младоженица е този, който ходи между младоженица и младоженката. Той е този, който... Хей, знаеш ли какво харесва младоженица? Йоан Кръстител беше този, който приготвяше църквата тогава за идването на Исус Христос. Сега искам да споделя нещо с вас, което ще бъде наистина изключително. Притчи Христови, страница 415 от оригинала. Тъмнина от неразбиране на Бога обгръща света. Хората губят познание за Неговия характер. Той бива неразбран и погрешно интерпретиран. Необходимо е да бъде разгласявано за Бога със свест, озаряваща с влиянието си и спасяваща в силата си. Неговия характер трябва да бъде разкрит. В тъмната на света трябва да засвети светлината на Неговата слава. Коя е светлината на Неговата слава? Това е Неговият огън. Да, светлината на Неговата слава е огънят му. Спомнете си, Неговата слава беше като огън на планината Синай. Цитатът продължава. Светлината на Неговата благост, милост и истина. Тези, които очакват пристигането на младоженица, са тези, които трябва да кажат: вижте вашия Бог, последните лъчи на милостивата светлина и последната вест на милост, която ще бъде дадена на света, са откровение за Неговия характер на любов. Нека сложим друга дума вместо любов. Коя друга се сещате? Огън. Защото синоним на Божията любов е огънят. И така, възлюбени, не трябва да е голяма изненада за нас, че книгата Откровение е наистина любовна история. Помислете, за какво се отнася книгата Откровение? Младоженка, младоженец и противник, който казва: дай ми малко време с твоята жена и се обзалагам, че ще открадна сърцето й. Цялата книга Откровение е любовна история. Присъства дори приятелят на младоженеца. Но този път той не е Йоан Кръстител, а Йоан, този, който пише Откровението. И именно той стои между Исус и неговата църква. И така, възлюбени, ако погледнете във втора и трета глава на Откровение, първа глава разказва Йоан Кръстител, приятелят на младоженеца. Втора глава е за седемте църкви, битката за младоженката. Седемте църкви разкрива историята за това как църквата започва да изгубва тази своя първа любов Исус, но накрая се връща отново и казва: Господи, аз съм готова, можеш да ме съдиш. Когато погледнете в Откровение 4 и 5 глави, виждате сцената в тронната зала, където Исус пристъпва пред Отец, искайки разрешително да последва младоженката. И точно с започването на седемте печата, виждате ездач на бял кон, който напредва завладявайки. И за да завладее, какво прави той? Той отива за своята невяста, точно така. Той преследва своята невяста и стигаме, възлюбени, 8 глава до 11 глава, където се разказва за седемте тръби, за начина, по който Бог е защитавал своята невяста през вековете. Амин. И тогава в Откровение 12 глава змеят преследва невястата, а тя му отвръща: няма да тръгна с теб, ще тичам, ще бягам, защото обичам Исус. И така в 13 глава имаме Сатана, събиращ сили срещу невястата. Знаете, звяра е неговия образ, събира всички тези сили, за да прекъщат булката, да я принудят да вземе решение срещу Исус. Но тогава в Откровение 14 глава виждаме Исус, изпращащ три ангела да се противопоставят на тази коалиция, която се сформира срещу невястата. Амин. И възлюбени, в 15-16 глава, знаете ли, че язвите са любовна история? Знаете ли, че тези язви се изливат, защото по този начин Исус казва: няма да докосваш жена ми? Right.
Не я пипай! Няма да я докоснеш! И тези язви имат за цел да защитят неговата невеста. Възлюбени, стигаме до Откровение 17 глава. Любимата на дявола. И знаете ли какво се опитва да направи любимата на дявола? Опитва се да стане приятелка с годиницата. Нали знаете? Не ти трябва мъж, хайде де, можеш да бъдеш като мен. Откровение 17 глава, тази жена облечена като блудница, се опитва да повлияе на младоженката, да я отдели от Исус. И така в Откровение 18 глава, Бог унищожава любимата на Сатана. И тогава, възлюбени, в Откровение 19 глава, имате завръщането на младоженката и славния. Младоженецът идва да освободи своята любима. И след това в Откровение 20 глава е представен медният месец. Ето ни, 1000 години. И след това в Откровение 21 глава и заживели щастливи завинаги. Откровение е любовна история. Възлюбени, нека ви кажа, когато започнем да проповядваме тази вест, последните събития, това е любовна история. Възлюбени, да, има предупреждение, но трябва да помним, че има и любов. И точно това е, което Бог се опитва. Последната вест на милост към този свят е откровение за характера на Неговата любов. Но възлюбени, това не беше вълнуващата част. Вълнуващата част, възлюбени, знаете, че Исус е наречен Давидов син. Амин. Когато го посочват като син на Давид, към кого всъщност се отнасят? Кой син на Давид? Хайде, кой син на Давид? Кой беше най-известният син на Давид? Истински син на Давид? Соломон. Тогава Исус е следващият Соломон. Има ли Соломон книга? Има ли книга за любов? Възлюбени, знаете ли, че Песни на песните е пророческа книга, отнасяща се до събитията на последното време? Ще кажете, покажи ни, пасторе. Възлюбени, в Откровение 18 глава Бог казва на своя народ: излез от Вавилон, защото тя опива всички народи с виното на нейното разпалено бустване. Нека сега погледнем в Песни на песните и искам да забележите съвсем първите стихове. Между другото, за какво се разказва в Песни на песните? Това е любовна история между булка и младоженец. Всъщност, възлюбени, Песни на песните, може да се каже, е песен на агнето. Схванахте ли го? Песен на песните може да се приравни с песента на агнето. Това е любовна история между мъж и неговата жена или между агнето и неговата невяста. И искам да забележите отговора на Божия народ, който го обича толкова много през последните дни, когато Вавилон предлага виното си. Песен на песните 1-2, жената казва: нека ме целуне с целувката на устата си, защото любовта ти е по-желателна от виното. Моля ви, не ме оставяйте да се вълнувам сам, окей? Любовта ти е по-желателна от вино, възлюбени. Не е врага, главно действаш в последните дни, а тези, които са толкова влюбени в Исус, че казват: любовта ти е по-желателна от виното. Вавилон, задържи своето вино. Това е любовна история, възлюбени. Нямам време да... Слушайте, всеки стих в Песни на песните има пророческо значение. Нека споделя част с вас. Песни на песните 1-4 четем: привлечи ме, ние ще тичаме след теб. Възлюбени, Исус казва: и когато аз бъда издигнат от земята, ще привлека всички хора през себе си. Йоан 12:32. Възлюбени, тя не следва с вяра, защото е била привлечена. Тя се провиква: привлечи ме, Господи, и нищо не може да я задържи далеч от нейния любим. Амин. Песни на песните 2:8. Гласът на възлюбени ми, булката говори: ето иде, той скача по горите, играе по хълмовете.
Разбрахте ли го? Тази жена говори за второто идване на нейния любим. Амин. Вижте, тя не се провиква като тези, скрити лицата ни от гнева на агнето. Тя казва: О, любими мой, ела, скачайки по хълмовете. И обърнете внимание на отговора на любимия в стих 10. Проговаря възлюбленият ми и казва: Стани, любезна моя. Хайди, хайди, стани, любезна моя, прекрасна моя, и дойди, защото ето, зимата се измина и дъждът престана и си отиде. Любовна история. Възлюбени, ако отворите с мен на песен на песните 4-7, Библията казва: Любимият говори на своята годиница. Ти си все красива, любезна моя, и недостатък няма в тебе. Защо? Защото се е причистила, защото обича Исус. Глава 4, 16 стих. Събуди се, северни ветре, и дойди, южни. Повей в градината ми, за да потекат ароматите й. Нека дойде моя възлюбен в градината си и яде изрядните си плодове. Възлюбени, годиницата на Исус е толкова влюбена в Исус, че позволява на четирите ангела да отпуснат ветровете, защото това ще бъде като благоханна саможертва за нейния любим. Разбрахте ли го? Нека духат ветровете, ние сме готови. Ще бъде сладка саможертва, благовонно спасение. Възлюбени, скачаме на пета глава и искам да забележите. Осъзнавате ли? Добре, още не сте. Но ще ви кажа, сега ще прочетем за 1844 година. Аз ще започна да чета. И когато чуете, дайте знак. Пета глава. Забележите думите на младоженица. Дойдох в градината си, сестро моя, невесто. Обрах смирната си и ароматите си. Ядох медени сепита с меда си. Пих виното си с млякото си. Ящи приятели, пийте, да, изобилно пийте, възлюбени. Слушайте думите на годиницата. Аз спях, но сърцето ми беше будно. Имаше ли 10 девици, които спяха? Добре. Аз спях, но сърцето ми беше будно. И ето гласа на моя възлюбен. Той хлопна и каза: Отвори ми, сестро моя, любезна моя, гълъбице моя, съвършенна моя. Защото главата ми се напълни с роса, косата ми с нощни капки. Годиницата отговаря: Съблякох дрехата си, как да облика, умих нозете си, как да ги окалям. Аз съм вече готова за тебе. Чухте, че чукаш вратата и съм подготвена. Какво имаш предвид? Защо искаш да изляза пак? Възлюбленият ми проверя ръката си през дупката на вратата и сърцето ми се смути за него. Аз станал да отворя на моя възлюбен и от ръцете ми капеше смирна, от пръстите ми бистра смирна върху дръжките на ключалката. Отворих на възлюбения си, но възлюбеният ми беше се оттеглил, беше отишъл. Душата ми ослабваше, когато ми говореше. Потърсих го, но не го намерих. Повиках го, но не ми отговори. Намериха ме стражарите. Кои мислите, че са стражарите? Пасторите. Тези, които трябва да са защитници на страната на Бога. Но вижте какво правят. Стражарите, които обхождат града, биха ме. Те казаха: Ха, ха, ха. Наистина си мислите, че Исус идваше през 1844 година? Раниха ме. Пазачите на стените ми отнеха мантията. Мантия. Свято място. За какво става дума? Пресвято. Вие, луди адвентисти. Сега слушайте вестта как отвръща жената след преследването. Заклевам ви, ерусалимски дъщери, ако намерите моя възлюбен, кажете му: Ела и отмъсти за мен. Кажете му, че съм ранена от любов. Възлюбени, разберете това. Тази жена е била преследвана. От този момент насетне е била преследвана. И когато получава възможност да говори на своите преследвачи, какво имаш да кажеш? Кажете на моя възлюбен, че съм ранена от любов. Тя е толкова влюбена, че преследването не може да я отдели от нейния любим.
Сега, възлюбени, това е красивата част. Забележите какво казват ерусалимските дъщери. Другите жени отговарят. В какво се различава твой възлюбен от друг възлюбен? Та не заклеваш така. С какво е повече твой Исус от Исус, който ние познаваме? Ти трябва да имаш нещо, за което ние не знаем. Защото как може да отговаряш така във време на криза? В какво се различава твой възлюбен от друг възлюбен? Та не заклеваш така и чуйте как им отговаря. Моят възлюбен, между другото това е високия вик, възлюбеният ми е бял и румен, личи между 10 000 и продължава да изрежда всичките красиви черти на Исус. Откровение на характера на Неговата любов. Сега започва вълнуващата част. Готови ли сте? Забележите 6 глава, 1 стих. Това е отговор на жената, с която говори. Другата жена. Другата какво? Другите църкви. Къде е отишъл твоя възлюбен, о ти прекрасна между жените? Къде е свърнал твоя възлюбен, та да го потърсим и ние с тебе? Възлюбени, другите църкви са толкова удивени от нейната любов към нейния Спасител, че те отвършат и казват: «Хей, ние искаме да следваме твоя възлюбен, искаме да служим на същия този Исус». Възлюбени, когато проповядваме Евангелието с силата на любовта, истинската любов към Исус Христос, ще видим да се случват невероятни неща. И възлюбени, нека споделя само още един последен стих с вас. Песен на песните, 6 глава, 8 стих. Слушайте думите на младоженеца. Има 60 царици и 80 наложници и безброй девойки. Една е гълъбицата ми, съвършената ми. Тя е безподобната на майка си, нейната отборна. Видяха я дъщерите и рекоха: «Блазеи, да, царици и наложниците». И те я похвалиха. Бог ще открие наяве коя е неговата църква. Възлюбени, тази книга е пророческа. Дори откривате в 8 глава 6 си, където тя казва, че любовта е по-силна от смъртта. И това е причината невястата да преодолее белега на звяра в последните дни. Защото когато тя е заплашена с смъртно наказание, нейната любов е толкова всеобхватна, че тази заплаха няма значение. Сега трябва да направя това и предполагам, че няма да използвам стихове, само ще ви ги дам, защото времето ни изтича. Възлюбени, знаете ли, че небето е град на огъня? Гледайте престола на Бог. Даниил 7 глава описва Господния престол като огнен престол. Виждате стъкленото море смесено с огън. Бог описва себе си като огън се пояждащ. Небето е градът на огъня, което просто означава, че този град е град на любов. Възлюбени, всички в небето са горящи. Това са тези, които са обичали Исус с този плам, защото те са били преродени от Евангелието, родени отново чрез духа и сега са пламтящи. Когато тези хора отиват на небето, възлюбени, когато Моисей стоеше при горящия храст, той първоначално не разбра, че това беше изображение на Евангелието, защото храстът гореше, но не изгаряше. Когато Даниил или тримата евреи бяха хвърлени в огнената пещ, това беше изображение на небето. Как тези трима мъже стояха в огъня и не изгаряха? Как хората, стоящи на стъкленото море, смесено с огън, не изгаряха? Това е защото те са били горящи, докато са били на земята. Небето е градът на огъня. Слушайте, възлюбени. Амин. Дяволът е ловък. Дяволът е ловък. Кога нечестивите? Отворете Библията си на Исаия 33 глава. Сега ще прочетем нещо невероятно. Знаехте ли, че Бог иска да горите вечно? Иска да горите вечно, възлюбени. Исаия 33 глава, 14 стих. Грешните в Сион се боят, трепет обзема безбожните и казват:
Кой от нас ще обитава при поглъщащ огън? Кой от нас ще обитава при вечни пламъци? Стих 15. Нечестивия. Стих 15. Който ходи праведно и говори справедливо. Моля. Който ходи праведно, ще обитава при вечни пламъци. Исус каза, на този, който победи, ще дам да седне с мен на моя престол. Как ще седнете на този престол, възлюбени, ако той е огнен, а вие не сте кръстени с огън? Когато Божият град започне да се спуска и неправените погледнат към тези прозрачни стени и видят праведните, стоящи на стъкленото море и не изгарящи, познайте какво ще си мислят. Как така те горят, но огънят не ги поглъща? Нека ви кажа. Библията казва, че Бог не изпитва задоволство от смъртта на нечестивите. Искам да разберете тази любовна история. Когато нечестивите видят това и попитат, Бог ще им каже, Сине мой и дъще моя, аз не мога да те пусна в рая. Защо? Защото те обичам твърде много. Какво имаш предвид? Ако те пусна в рая, той ще бъде ад за теб. Защо? Какво имаш предвид? Моите ангели са огнени, а в небето хората харесват да се разменят прегръдки. Така че ако ти си в небето и някой ангел се опита да те прегърне, ти ще изгориш. Не можеш да бъдеш в небето, защото той е град на любовта. И ако дойдеш в рая, за тебе това ще бъде вечно мъчение. А аз те обичам твърде много и не искам да ти измъчвам вечно. Амин. Амин. А неправедните ще кажат, че въпреки това искат да останат, а Бог няма да каже нищо повече. Библията казва, че той ще изпълни делото си, удивителното си дело. Исаия 28:21. Сестра Лайт го нарича мистериозно сбогуване. Той ще протегне големите си ръце и ще прегърне неправедните за последен път. Любовна история. И възлюбени, аз вярвам, че в тази последна прегръдка ще плачат както неправедните, когато разбират защо не могат да влязат в рая, така и Бог ще плаче. И когато неправедните казват, сега разбирам какво ми казваш, прав си, и ще кричат в агония. Не искам да ходя в рая, той ще бъде ад за мен. И Бог милостиво слага техния край. Възлюбени, вярвам, че адският огън е най-голямото учение за Божията любов, което може да съществува. Вярвам, че Божественият огън разкрива Неговата любов, както нищо друго не може. Осъзнавате ли, че в битие, когато Бог изпрати потопа, колко същества извън ковчега оцеляха? Грешно. Имаше едни същества, които оцеляха. Водните животни. Прочетете. Казва се, и всяка твар, която се движеше по земята, умря. Птици, добитък, зверове, всички животни, които пълзят по земята и всеки човек. Битие 7.21. По земята, по сушата, рибите не умряха. Защо? Защото те си бяха водни същества. Възлюбени, Бог няма да излее вода втори път, а какво? Огън. Познайте кой ще оцелее. Тези, които са огнени същества. Време е да станем горящи. Време е да горим за Божията любов. Да се помолим. Небесни Татко, благодарим Ти, че не даваш такова откровение на Твоята любов. Господи, възпламени в нас страст. Страст за Теб. Страст за души.
страст за работата, която си ни дал. Татко, дай ни откровение за характера на Исусовата любов. В Неговото име се молим. Амин. Знаете ли, искам да ви призова, а след това пастора ще дойде тук и ще пеем. Искам да си мислите, не знам кой е тук и кой го няма, дори не ви познавам, не знам през какво минавате сега, но възлюбени, аз вярвам, че има хора в тази зала, които са загубили този огън. Знаете какво имам предвид? Изгубили са тази първа любов. Затова искам да ви призова в този момент. Ако просто вдигнете ръка, това ще означава, аз изгубих първата си любов, огъня си, и искам да бъда запален отново за Исус. Това е много специален апел за тези от вас, които са загубили този огън и го осъзнават. Бихте ли вдигнали ръка?